Всички имаме въпроси. Големи въпроси. Как съм се озовала тук? Това е част от човека в нас. Откъде сме дошли? О, не! Аз съм Стивън Хокинг. И вярвам, че всеки за себе си може да отговори на големите въпроси. С помощта на няколко обикновени хора и екип от експерти, осъзнаваме нашия произход и това е нещо ново. Тръгваме на най-далечното пътешествие. Леле, впечатляващо! Давай! В опит да отговорим на най-големите загадки на Вселената. С помощта на човешкия ум. Трябва да е било страшно вълнуващо да видиш това за пръв път. Защото всеки може да мисли като гений. Гений с Стивън Хокинг. Какво съм аз? Чудили ли сте се някога какво всъщност сте? Спирали ли сте се, за да помислите как сте се озовали тук? Сложно биологично същество, живеещо върху каменна топка, въртяща се из космоса. Ако е така, вие сте в добра компания. Кои сме ние е въпрос, задаван от хилядолетия, разглеждан от едни от най-великите умове, живели някога. Но дори днес, твърде малко хора знаят отговора. Затова нека видим дали можем да изясним нещата. Поканих трима любознателни умове да дойдат с мен на това откривателско пътешествие. Чака ги поредица забавни предизвикателства. Ще им дадем прибори и оборудване. Ще успеят ли да последват най-великите мислители в историята и да схванат какво всъщност сме ние? Първата стъпка към откритието е да попитаме какво представлява самият живот. Какво е животът? Труден въпрос. Какво е животът? Това изглежда много прост въпрос. Нещо, което може да... което е родено и може да се възпроизвежда. Да приема и да дава енергия. Да се възпроизвежда и да реагира на света наоколо. Това наистина е труден въпрос. Тази машина илюстрира първия ключов принцип зад въпроса «Какво сме ние?». Тя има много части, които се задвижват, една друга във верижна реакция. Конструирана е, за да разкрие нещо, което може да ви се стори смущаващо. Дали доброволците ми ще схванат идеята на машината? Интересно. Да, добре. Първо трябва да разберат как да я пуснат. Чудя се, какво става тук? Виж тази ръка, дали трябва да е така? Защото едната се подава от облаците. Сигурно си права. Началото е ето там. Дали да не пробваме? Да, какво става там? Мисля, че се пуска от тук, нали? Бройте, хора. Добре, 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Двоен удар. Чудесно. Продължава страхотно. Добре, харесва ми. Мисля, че ще спре. Машината работи, като препредава импулс от едно място към друго, поддържан от входящата енергия. Има множество движещи се части,
като всички следват законите на физиката и заедно поддържат движението на импулса. Дали свършва? Да! Машината на живота на Стивън Хокинг. И така, какво общо има това с нас? Да я подредим отново. Да опитаме, може да ни помогне да разберем. Едно нещо винаги води до друго. Един процес трябва да се случи преди друг. Така и определени обстоятелства трябва да се появят, преди нещо да се придвижи. Това ми помогна да осъзная, че всичко е причина и резултат. Напомни ми, че всичко е верижна реакция. Причина и резултат, всичко трябва да се гради, нагоре и нагоре. Ще пробваме ли? Да. Давай. Може да е счупена. О, не, още върви. Хайде! Давай! Чудесно! Дали я подредихме правилно? Това беше ярка демонстрация как всички тези процеси действат заедно. О, да! Имаш всички тези различни неща, които водят до един резултат. Влезе по-рано. Добре. Машината ми всъщност е много проста версия на това, което се случва във вашето тяло. Все едно го гледаш под микроскоп и то е наистина невероятно. Където в моята машина има домино и билярдни топки, в тялото ви има молекули. Вериги атоми на въглерод, кислород, водород и други елементи. Направени сте от милиарди малки машинки, които се задвижват една друга. Вие сте гигантска машина с верижна реакция. Това откритие е отнело на учените векове. Всичко започнало от погледа към една капка вода. Хората винаги са приемали, че границите на физическия свят свършват там, където стига погледът им. Но всичко това се променя из основи в средата на 17 век, когато холандецът Антони Ван Лювенхок прави едно от най-великите научни открития на всички времена, макар самият той да е търговец на платове, манифактурист. Интересът му към микроскопите го води до изследване на качеството на плъта. С присъщата си любознателност, той прилага това и към околните неща. Така пред изследователите се отваря буквално цял един нов свят на науката. Това е копия на собствения му ръчно направен микроскоп. Вярвате или не, макар да не изглежда кой знае какво, това е бил най-мощният микроскоп по онова време. Притисната между тези два листа метал се намира малка стъклена сфера. Каквото и да прикрепите към този шип тук, може да го видите увеличено над 200 пъти. Той взема капка вода и когато го вдига до окото си, ето така. Той вижда нещо, което никой не си е представил. Целият този нов свят. Капката вода буквално бъка от живот. Той ги описва като малки животинки. Днес знаем, че това са микроорганизми. Сигурно е било много вълнуващо да видиш това за първи път. Пред погледа му, под микроскопа, се появяват всякакви неща. Той оглежда себе си. Гледа кожата си, кръвта си. Всички ние като цяло сме направени от сходни неща. Идеята, че може да сме направени от невидими малки компоненти, била шокираща. Все пак, никой не обича да мисли за себе си като за машина. Дори аз. Но нека да се върнем към уреда, защото има
и други свойства. Може да се направи така, че да се движи и движи в кръг. За да го направим, ни трябва още една част. Тази доста симпатична пластмасова фигурка се присъединява към машината в самото и начало. Сега предизвикателството е да продължи да се движи. Трябва да вкараме достатъчно енергия и бързо да преподредим частите преди да тръгне отново. Да се движат в кръг, мога да опитам. Само това мога да направя. Да накараш машина с верижна реакция да се движи в кръг, може да помогне на екипа да разбере какво сме ние. Ако направим 5 кръга, ще ви черпя. Да. 3, 2, 1. Давай! Да. Сега машината е като самия кръг на живота. Кръг, който импулсът се предава от един жив организъм към следващия. Имам нужда от помощ! Помощ! Докато има достатъчно енергия и няма голяма катастрофа, импулсът ще продължи движението. И Хокинг е готов! Изведнъж почувствах голямо напрежение. Исках да успеем. Исках да стане. Обсебен съм от тези неща, така че исках да проработи. О, Боже, така, следващото? На най-фундаменталното ниво животът не е нещо. То е процес. Как се справяме? Добре. Процес, който може да продължи безкрайно, стига да няма катастрофа. Процес, който зависи от малки машинки, всяка от които задвижва следващата. В мига, в който нещо се обърка, дори и с половин сантиметър няма да се получи. Беше предизвикателство, физическо предизвикателство, защото непрестанно тичаш и все повече се изморяваш. Добре, топките. Но за жалост, в истинския свят накрая стават грешки. Има малък проблем. О, Боже, идва! И ако станат повече, машината спира. О, не! Толкова близо бяхме, съжалявам. Успяхме почти 4, на ръба на петата. Това, което научих за живота, е, че вътре в нас протичат тези случайни процеси. Но ние се нуждаем от тях. И се нуждаем да протичат правилно и да се надграждат, за да постигнат крайния резултат. Това сме ние. Направена съм от малки машинки като тази, но откъде са дошли те? Как са създадени в тялото ми? Сега те знаят, че животът е процес, случващ се в прекрасна машина. Моите доброволци задават следващия въпрос. Как се е появила тази биологична машина? Това е следващата стъпка в нашето пътуване към откритието какво сме ние. Време е за второто предизвикателство. Тези сини и жълти парчета може да не изглеждат кой знае какво, но крият тайна. Дали моите доброволци ще я разгадаят? Какво е това? Дали е пяна или пластмаса? Сини и жълти петоъгълници. Наистина бях объркана, не бях сигурна какво е. Първото, което поисках, е да ги докосна. Бях развълнувана. Добре, това са магнити. Ясно, значи залепват един за друг. Различни цветове, някои се отблъскват. Изглежда можем да групираме сините в нещо като куполи. Щом събрахме двойка, осъзнахме, че има известни закони на привличането между различните блокчета. Чуде се, колко голям можем да направим. Вижте! Много си бърза, дишам ти пръха, браво! Да, много си бърза. Страхотно е, прилича на вирус. Правиш малки открития от рода на «О, това е по-добре така, онова иначе». Какво пресъздават тези магнити? Дали можем да направим смесена сфера, не знам. Имам малка половинка и още една, но не се иска. Предполагам, че можем да направим нещо като проста верига със смесването. Как го направи? Просто край в край. Синьо от единия край и жълто от другия. Разбирам. Тези с еднакъв цвят бяха много лесни за свързване, докато между различните цветове
Не беше така. Беше различно. Добре, значи можем някак да ги свържем и съчетаем. Това сякаш ми напомни за молекулите, предполагам. Тези купчини от магнити наистина са като молекули. И отделните магнити са като атоми на различни елементи. Неща като въглерод, кислород и водород. Имат положителни и отрицателни заряди, като се привличат и отблъскват един друг. Всяка отделна комбинация създава различна молекула. Възможни са много комбинации. Интересно, защото всеки един има различни свойства. Явно тези са много по-здрави, докато тези направо се разпадат. Бързо открихме, че можем да създадем триизмерни структури от еднаквите на цвят, но само прости, плоски структури при смесването на цветовете. Видяхме, че при тези ограничения можем да направим безброй различни модели. Фантастична комбинация! Малките машинки в теб са направени само от няколко вида молекули. Една от най-важните са аминокиселините, често наричани градивните блокчета на живота. В началото на 19 век учените са наясно с тези молекули, но нямат представа как са възникнали. За да разберат, те трябвало да надникнат над 4 милиарда години назад във времето, преди началото на живота на Земята. Големият въпрос в ранните проучвания за произхода на живота на Земята бил откъде са дошли тези блокчета? Дали просто са паднали от небето? През 50-те години на 20 век Стенли Милър прави забележителен експеримент. Той е докторант в университета в Чикаго. Заедно с наставника си, доктор Харолд Ъри, построяват система с стъклен глобус, който до някъде имитира атмосферата на ранната Земя. По-ниско има океан, глобус с вода, която се нагрява. Тя се изпарява, като се издига през стъклена тръба в атмосферата. В тази по-висока атмосфера се получават три газа в добавка към изпарилата се вода – амоняк, метан и водород. Това са газовете, за които на времето се смята, че са били в изобилие в атмосферата на ранната Земя. Там няма кислород. В тази колба той слага електрическа намотка, която осигурява енергия на системата. Може да си представите това като светкавица. После пуска електричеството в тази затворена система и я оставя да работи със седмици. Учените се опитват да видят дали градивните блокчета на живота могат да се самосъздават от тези прости съставки. Когато вкараш енергия, започват да се случват интересни неща, както разбрал през 1953 Стенли Милър със своя забележителен експеримент. Ние, както и всичко останало, сме съставени предимно от протеини, а протеините са изградени от аминокиселини. В рамките на седмица той открил, че е произвел 5 аминокиселини само чрез вкарването на малко енергия в тази силно разредена атмосфера, като на ранната Земя. Най-основните градивни блокчета на живота могат да се появят изневиделица. Това било огромно откритие. За да покаже този процес в действие, екипът разполага със специална машина, която ще вкара енергия при магнитите. Какво ще стане, когато сложат вътре магнитите и я включат? Дали просто да я включим? Да опитаме. До сега не бях виждала подобна машина. Нямах представа какво ще направи. Приличаше на гигантска поставка за яйце с стени. Тук има още един ключ. Вече е включен. Добре. Започваме. Предвид времето и постоянния приток на енергия, магнитите може да образуват сложни структури напълно самостоятелно.
виж, вече почти е топка. Страхотно! Готово! Да! Имаме една. Магнитите подскачаха в машината и започнаха от само себе си да оформят топки. Беше откачено. Не знаех, че ще оформят топки. За мен беше изненада. След много подскоци видяхме как сами се събират в тези много сложни структури. Ето как работят атомите. С времето аминокиселините и много други сложни молекули просто се съчетават помежду си. Може да оставиш малките неща да се самообразуват. Нужни са ти само подходящите обстоятелства, точната сила на енергията, точната среда и те ще направят това, което трябва. Еха, направо лудост. До тук моите доброволци откриха, че животът е процес в биологична машина. Разбраха и как елементите на такава машина могат да се съчетават помежду си. Но как е започнал животът? Това е една от най-големите загадки в науката. Според някои учени, определена сложна молекула се е самосъчетала във вода и пара край вулканични извори. Други смятат, че това се е случило на дъното на океана, край дълбоководни вентилационни комини. Тази конкретна молекула има много специално свойство. Може да прави собствени копия. Те от своя страна правят още копия, които правят още копия, изградени от грубите материали наоколо. Ето това е примитивният живот. Прави живот от неща, които не са живи. Тайната се крие в една невероятна молекула в ядрата на живите клетки. ДНК. През 1953 Франсис Крик и Джеймс Уотсън откриват как действа. Тя съдържа инструкции за създаване на живот. Откритието на структурата на ДНК през 1953 е революционно. Те откриват, че това е двойна спираловидна структура, нещо като спирала с десен завой. И в тази спирала се съдържа цялата нужна информация за изграждането на даден организъм. За ДНК може да се мисли като за чертежа, а строителите нещата като протеини вършат работата, изграждат тъканите, създават организмите. Всичко опира до ДНК, източник на наследствения материал. Тя може да копира себе си и да предаде тази информация от едно поколение на следващото. Способността на ДНК да се копира позволява на организмите да растат и да се възстановяват. По този начин се възпроизвеждат всички живи форми. Това копиране е ключът към въпроса как всички ние живеем на тази планета. Защото започне ли веднъж, може да се случи почти всичко. Накъдето и да погледнем, от миниатюрен до огромен мащаб, животът е безкрайно разнообразен, макар по-голямата част от вътрешната машинария да е една и съща. Как е възникнала машинарията? И как са се появили организмите, които я използват? Отговорът е еволюция. Изпратих моите доброволци обратно сред природата. Надявам се да успеем да покажем еволюция в действие само след няколко часа. Странно. Табли, вода. Интересно.
нямах представа какво става. Влязохме в тази кула и просто видяхме табли и вода. Добре. Какво е това? Помолих Аманда и Зеи да направят 4 произволни форми с помощта на специален моделиращ материал. До сега не съм виждала нещо такова. Хайде, да го направим. Докато изстива, той се втвърдява, така че нямат много време да го оформят. Боже, става много твърд, много бързо, нали? Да. Беше забавно да си играем с течния моделин и да правим различни форми, просто каквото ни дойде на ум. И не знаехме какво ще се случи. Постигнали желаната форма, те слагат материала в студена вода. Сега са готови да направят още. Щом приключат с формите, ги молят да закрият ушите и очите си. Просто трябваше да чакаме и да видим какво ще се случи. Определено имаше тръпка. Ето къде идва ролята на Сам. Имах тези фантастични форми, но наистина нямах представа какво да правя с тях. Качих се по стълбите на кулата, защото само там можех да отида. И открих, че горе има фантастичен катапулт. Това е нещо като средновековен требушет. Прилича на магаре. На полето долу видях мишена, чудесна червена мишена, която да целя с формите. Единственото логично нещо ми се видя да изстрелям формите от катапулта. Опитваме се да разберем какво сме ние чрез един необичаен експеримент. Добре, да видим как действа това. Да мяташ неща от сгради е забавно. Но ще успеят ли Аманда и Зеи да направят снаряд с точни размери форма, за да оцелят мишената, без да знаят какво правят? Нека пробваме. 3, 2, 1. Макар и да не са направени с тази цел, размерът и формата на някои са много по-добри от други. Добро завъртане, но не стигна с едно изхвърляне, така че повечето не бяха подходящи за целта, разпадаха се, летяха под странен ъгъл или просто не стигаха близо до целта. Аманда и Зей все още са блажено неведоми за това какво се случва с труда им. 3, 2, 1. Няма значение дали се друсат, търкалят или подскачат. Важното е кое ще стигне най-близо. Изглежда забавно, но можете ли да си дадете сметка какво общо има с еволюцията? Тези 4 форми стигнаха най-близо до мишената и ще преминат в следващия рунд. Добре, дами, имаме още една поръчка за вас. Добре, страхотно. Този път те ще направят копия на 4-те печеливши форми. Помислих си, какво става? Защо трябва да правим формите отново? Добре. Независимо, че се опитват да направят същите форми, малки грешки при копирането леко ще ги променят. Време е за втория ни рунд полетене. Представете си, че всяка форма е молекула, която може да копира себе си. Но само ако стига близо до мишената. И огън! Само най-добрите форми оцеляват, за да стигнат до следващото поколение. Те са най-добре приспособилите се към средата. 3, 2, 1, огън! Аманда и Зеи играят ролята на природата, представяйки произволни вариации, с всяко ново поколение. Огън! Всички победители от този рунд изглеждат еднакви и всички произлизат от една и съща оригинална форма.
При работата има процес на селекция, който кара формата да се развива. Но как точно действа еволюцията? Това е обяснено от гения Чарлз Дарвин в книгата му «Произходът на видовете». Произходът на видовете излиза през ноември 1859. Това е книгата, която убеждава научната общност, че видовете може да са произлезли от нещо различно от независимото творение на Бог. Дарвин се опитва да покаже, че точно под носа ви в природата съществува процес, който е достатъчно могъщ да създаде нови видове от вече съществуващи. И понеже храната наоколо никога не стига, тъй като винаги има твърде много хищници, твърде много конкуренция, тази битка за живот ще оцелеят тези индивиди, които малко по-добре са се приспособили към средата си. Те ще съществуват достатъчно дълго, за да се възпроизведат и да предадат предимствата, с които са родени, на наследниците си. В дългосрочна перспектива този процес може да стигне до етап, в който един вид постепенно се е трансформирал в нов. И това е еволюцията. Време е да вкараме Аманда и Зеи в нашата игра. О, страхотно, това катапулт ли е? Да. Никога не съм виждала истински. Устроих си страхотна веселба с вашите произведения. Правехте моите гюлета. Не. Правехте моите снаряди. Фантастично. Сваляме предпазителя. Хайде, готови? Хайде, това е. Почти е оцелило мишената, почти. Да отидем да видим. Да идем. О, това са нашите. Нашите губещи. Два несполучливи. Почти. Успяхме. Почти е вътре. Успяхме. На ръба. Успяхме, успяхме. Да, страхотно. Това е чудесен половин сантиметър. Не мислих, че може да стане толкова бързо, че ще успеем да направим нещо, което толкова бързо да оцели мишената. Животът поправя несъвършенствата всеки път и предполагам, че при един дълъг период от време така сме се появили и ние. Без някакъв специален замисъл, само в рамките на часове, случайните форми еволюираха. Но сложният живот изисква още една съставка. Разбрахме, че сме биологични машини и че сме създадени чрез процес, наречен еволюция. Но този процес изисква време. Невероятно много време. Трудно е да преценим колко стари са Земята и животът. Да видим дали ще успеем да разберем с няколко безобидни фойерверки. Беше направо еха и изкара ми акъла. Просна ме на Земята. Горе, долу и търкул. О, Боже. Представете си, че фойерверкът представлява 250 000 години. Повече от възрастта на нашия вид. Те са разположени по пътека, която се простира назад във времето. Ако 4 фойерверка избухват за една секунда, това прави 1 милион години. Колко дълго трябва да вървят по фойерверките, за да стигнат до началото на живота на Земята? Мисля, че ще са нужни около 30 секунди до минута. 30 секунди. Една минута и 28 секунди. Мисля, че ще горят около 4,5 минути. Обичам да тичам. Колко близо смятате, че са? Само след 6 секунди се връщаме до времето, когато се е появила първата маймуна като същество, ходещо на два крака. Около минута по-късно те влизат в ерата на динозаврите.
Вече мина минута, което е повече от първоначалната ми преценка. Чудя се колко още ще тичаме и дали не трябваше да си взема по-подходящи обувки. Динозаврите са живели на Земята около 1000 пъти по-дълго от хората. Тези 1000 избухвания отнемат още 4 минути. Лудост е, че всяко едно от тези избухвания е по-дълго от човешката история. Ние сме малка частица от времето, след като динозаврите са измрели, което е абсурдно. След 7 минути и 30 секунди се връщаме във времето, когато първите същества започват да колонизират сушата. След 9 минути тичане, ние сме 540 милиона години назад във времето, когато най-ранният сложен живот е започнал да се появява в океаните. Но как знаем всичко това? Екипът може да си поеме дъх. Първата стъпка към разбирането на това е направена през 18 век от шотландския фермер Джеймс Хътън. Преди 250 години, общоприетото схващане е, че Земята е млада. И като казва млада, имам предвид само на няколко хиляди години. Джеймс Хътън е запленен от науката мъж. Започва да изучава химия и медицина, преди да изкара много години като фермер край шотландската граница. Заниманията му с земеделие го водят по-близо до Земята и скалите. На Хътън му хрумва идеята за цикли в геологията. Той вижда ерозирали почви, утайка, отмита от земната повърхност в океана. И други са виждали това преди, но Хътън осъзнава, че щом старите скали бъдат разрушени, се появяват нови. Новите също изчезват и целият цикъл започва от начало. Тук, в Сикър Пойнт, той открива това геоложко несъответствие, това прекъсване във времето. В основата си тези скали някога са се образували хоризонтално, после са се нагънали почти вертикално и са ерозирали. Това е отнело време, период за изграждането на планината и ерозирането й. А после на по-късен етап имате вече тези хоризонтални скали отгоре. Прекъсването във времето, нужно на тези скали да се образуват по този начин, според Хътън, трябва да е било много повече от няколко хиляди години. То трябва да е било милиони години. Земята просто трябва да е много по-стара, отколкото някой си е мислил. Джеймс Хътън отваря безкрая на геоложкото време. Работата на Джеймс Хътън позволява на учените да изградят представа за реда, по който животът е еволюирал. Останки от организми, живели в определен период, са открити и запазени като вкаменелости сред скални пластове. Тези пластове помагат на учените да датират всяко от невероятните създания. Сега, дали екипът най-после може да разбере колко стар е всъщност животът? В опит да открият възрастта на самия живот, доброволците ми още пътуват назад във времето. След 35 минути те са на 2 милиарда и 100 милиона години назад в миналото, при първите многоклетъчни създания. Известно време тичахме, но краят му не се виждаше. Просто се движехме, завивахме за тъгъла, а то продължаваше. Изглеждаше сякаш безкрайно. Но има още много път.
Доброволците ми сега стигнаха до ерата, в която на Земята са съществували само едноклетъчни организми. Финалният гонг и началото на живота настъпва преди около 4 милиарда години. Най-после стигнахме до края. Това е лудост. Браво на нас! Невероятно. Беше добър начин да оценим от кога всъщност съществува животът. Това са години, много повече от онези, които си представяме в ежедневието. Много е трудно да го схванеш. За мен е истинска лудост, защото показва колко много време всъщност е минало от началото на живота. Моите доброволци минаха край 16 000 пламъка, за да се върнат до началото на живота. През епохата на динозаврите, до първите същества живели на сушата, край първите сложни морски създания, до простите едноклетъчни организми. През хиляди, милиони години, в които единствените форми на живот, които откриваме, са се състояли от една единствена клетка. Какво пътуване? Толкова много е минало преди нас. Ние сме само малка, незначителна част от историята на света. На практика сме дошли точно в края на купона. Един вид сме тези, които не знаят как да се държат и изхвърлят всички. Ние сме просто проблясък. Мислих си, че всъщност сме бебетата на Вселената, но дори това не сме. Ние сме като отблясък в окото на Вселената. И така, какво сме ние? Започнали сме назад в далечното минало като градивни блокчета на живота, създали себе си. После, преди милиарди години, молекула със забележителна способност започнала да прави свои копия от грубите вещества на планетата. Започнала верижна реакция, настъпила еволюция. Ето ни тук. Сложни биологични машини, способни не само да се самокопираме и да поддържаме верижната реакция на живота, но и да разберем как сме дошли тук. Невероятно е да си представиш, че тази огромна верижна реакция продължава в света от създаването на живота и ние сме последните в редицата. Просто е изумително, защото всичко, което участва в този непрестанен процес, води до факта, че аз съм тук, седя на тази скала, направена от този материал. Невероятно и прекрасно. Моментът на ахването и на осъзнаването какво всъщност става край теб е просто еуфоричен. Това, че можем да задаваме тези въпроси и че искаме да открием отговорите по някакъв начин, ни дефинира като вид. Първоначалният примитивен живот не е спирал от мига, в който се е зародил, и сега минава през теб. Това сме ние. Част от един древен процес. Смъка катерещ се по малката скалиста топка, докато тя обикаля Слънцето, задвижващ верижната реакция отново и отново. Всички ние вече сме на милиарди години, което ни прави наистина специални.